Няци? Коста Няци? Аз съм Дави Кинг. Това е една рекламка на един сервер, нали аз в пътешествие. Майнленд ли там, както се казваше сервера. Ето при мен е оунера. Кажи нещо. Здравейте. Да, това е Майнаци. така. Всеки ден от 20 часа от 8 часа и 8:20, нали, има евенти. Аз баш оцелих да влезна в един от евентите. Влизам в сервера и се напуних с това. Още в Ender Chest имало повече. Ето, гледайте. Ето, напуних се всичко. Сервера... Това ти ли си, бе? Да. Готин скин имаш. Ти не си премиум, бе. Кой? Ти не си скупен на Майнкрафт. Да. Браво, момченцето. Тук има много... Като гледам, доста хубави. Това сега играя с текстур пак Overrealistic, ще ви дам в дескрипцията, нали, там линк. Като гледам хубаво след построят спална, чека да го покажа отвън. Вънка. Ето го. Няма много хора, ама... Па нещо все пак. Надявам се, след като рекламирам сервера, да има чек следващ. Опа, Ларо. Само да те питам, аз как мога да погледна всичките команди на сервера, че няма черта Help? То е така, тук не е с help, е с това. Как? Само въпросително. Я? Да, благодаря. Мали, 33 команди, ти ще ме разсипеш. Някой ден така. Ето, първият е Warp Enchant. Само едно е гадното, че малко, нали, се чака това в повечето сървъри го има, ама това не ми е чак толкова с проблем, поне на мен. Не си ли прекалил сам вилите в черта Warp Enchant? Не съм го правил аз. Браво на тебе. Ето го. Лова трагични ФПС размери. Ама 100% двуядрен, къде ми пробутаха, какво искаш? Сега ще направя малко повече ФПС да лова. И каква е разликата? Много малка, но не е някаква. Следващия е Евент, където се разсипах от айтеми. Чекай, че аз да забравих. Или това. Черта Warp Event. Ти си имаш ли клипове? Не. Аз всеки ден качвам поне по един клип. Не, че аз не съм... Малко лагва сървъра, но той си търси хостер все пак. Ето го. Той не е някакъв супер голем, нали? Там има някакви енчантинг букове. Там някакви си там, нали? Да знаете! Сам ми звънат. Чекай. Момент за малко само. Съжалявам за това, което гледате в момента. Стига, бе! Така. Така. Опа, чекай, че аз па си свърлих това шлема. Другия ларп, който да покажам и... Айде, бе. Пак ли ми заби сервер? Ето, прави се. Следващия е Warp Jump. Вервай ми, аз не съм го видял. Аз много не разглеждам това. Защо не си добави преди черта Рулес правилата да не грифат, бе? И тя не съм ги правил. Сега ако ми кажеш, че направо половината сервера ти не си правила. Не. Ти целият сервер направо си създал, защото все пак... Това е... Стария спаун, я да го видал. Оправиха се малко трагичните FPS размери. Ама... Още малко и... Като ми докара топ процесор, ще ги разсипа с FPS размери. Мен сега, нали, нещо ми бяха вкарали за ремонт. Нали, това... Нема се оплетох. Нали ми бяха вкарали компютъра за ремонт и за един тест ми отслужиха някакъв шибан двуядрен процесор, така и го махнаха. И искам да те питам как се изкарват тук пари. Пари се изкарват като биваш мобове, такива. Ти имаш такъв ли? Супер. Аз получих ехо, браво на мене.
Малко гадно ще се чува на клипа, но какво да се прави? Такъв виж. Честито изфърли ме. Ма защо така понякога ме изфърля? Извинете за тази грешка. В момента за малко пускам пауза да... Така. Върнахме се и сървъра беше крашнал. Съжалявам за този малък бък, но... PvP клетка, това... Не смятам да го показвам. Не знам защо. Не съм я правил и не аз. Да. Ма не смятам. Черта Warp Survival. Ама като да ви кажа честно, за тези сигурно малко зрители, които ще видят този клип, като гледам сървъра, няма много мизерници, защото гледайте, това всичко тук въобще не е реснато, обаче, си е чисто и здравичко и добре запазено. Не е така, както в повечето сървъри всичко, сигурно знаете, пълни мизери, направо мазния филм. Не е така, примерно, някакви мизери, някакъв си скелет там. И така ми си е чистичко. Да, показах всички ларпове. Скоро време админа онера по-скоро да каже, айде. Вика, че уж, нали, ще правят XP ферма. Надявам се верно да направите. И да направите един черта Warp Nether. Fortress най-добре да е във Fortress. Защото... Не знам и аз. Но все пак не е мой сервер, вие си решавате. Тук ще хапна малко, я бъда репали. Ето, чекайте, тук един скелетън ме се прави на, не знам, Християн Стоичковски. Ай, дай, бе. Да. Какво друго да покажа? Не знам. Командите... 2 минути... Това малко ще отнеме, но чекай да хода на черта спаун, че малко ми досажда. Има ли черта хат за нормалните хора? Какво? Черта хат. Не знам, пробвай. Аз ще погледам командите. Майка ти. Така. Не съм проверял тези неща. Да. То повечето плагини, бе. Някакви минигеймове тук да имаш, ели? Пейнтбола още не е готов. Само пейнтбол? Да. Какво да се прави? Такъв е живота. Аз Мога да си спамвам дървета. Яко. Имам един проблем. Какво? Знаеш ли, че юзерите могат да банват? По-добре го премахни това, че някой може и верно така нещо да се измандърса малко, така. Сериозно юзерите могат да банват. Да. Сега ми дава бан и по бан IP мога да банвам, очевидно. И по-добре махнете това, че е някой... Аз поне не съм такъв човек, обаче има и такива хора. Бан. Чакай малко само. Delphi DXP. Черта флай има, яко. Черта фит. Яки команди има между другото. XP. Верно тос. Имам един проблем, знаеш каква команда има? Каква? Само да видя дали верно работи. Не бе, нямам право да банвам. Do you not permission, добре. Викам, че могат да, нали, да таковат. Вкажи го, бе, да пускат гулт и такива. Как примерно мога да видя само тези, които аз мога? Като примерно черта кит мога ли? Не. Бан не мога да правиш. Нали? Да. За щастие не мога. По-скоро за щастие на другите. Да съм на вас, защото аз не съм такъв човек. Но има такива хора, пак да кажа. Не знам, кога няма какво да кажа, сега нали почвам да повтарям разни глупости, не знам я шо. Очевидно няма друго какво да кажа. Чакай да махна се. Аз бях The Big King, вие бяхте с мен и онера на сървъра, който така и в началото ни в края на клипа. Аз бях The Big King. Приятен ден. Чао, чао.